Общината беше опеквана в първите минути на бедствието, че спираме движението. Това предотврати много жертви, възможности за пометени коли в морето. След това общината беше опеквана за това ранно известяване, че стресираме хората, но всъщност тези действия показаха, че ние имаме план как да реагираме в ситуацията. Хората веднага осъзнаха, че ние реагираме бързо и адекватно. Няма обвинения към нас за щетите. Напротив, от дарителската сметка, която са постъпили близо около 390 хиляди лева, мисля, че са точно, ние сме стопирали вече дарителската сметка, но всички средства от нея ще бъдат върнати към хората. Общината няма да ги използва за наша инфраструктура, ще ги насочим към пострадалите семейства, към бизнеса. Няма обвинение. Аз се гордея с нашата общност, често го казвам. Заедно успяхме да излезем от тази ситуация. Трябва да има толеранс. Аз разбирам да е дошло май месец, за да е минала една година или септември от бедствието и абсолютно нищо да не е предприето, да кажем, забавихте се. Но факт е, че към 15 октомври, един месец след бедствието, ние сме имали абсолютно всички комисии изминати. Дори имаше комисия тук, която целеше да докаже дали има вина в общината за бедствието. Със заповед на премиера беше тази комисия, беше председателствана от заместник-министър на екологията. Тази комисия приключи работа, установи се, че няма грешка в общината, дерета са почиствани периодично и така нататък, просто изключителен мащаб. Сега предстои проектиране на съоръженията, надявам се до лятото да бъдат изградени, надявам се. Трябва да посрещнем нормален сезон. Но те хората ще се успокоят, поне ако видят, че се строят. Една добре стикована администрация, разбира се, има нужда от нови попълнения, от местни кадри и експерти и точно в тази посока работим. Ще увеличим екипа, без да раздуваме администрацията и сега има незаети бройки, просто ще са местни хора, които да имат отношение към проблемите. Пробвали сме през годините с експерти, които ги няма в града, да наемаме от Бургас, от другите градове, не е същото. Основните проблеми на Царево са липсата на общ устройствен план. Това е рамката, по която се развива една община в градоустройствено отношение, но и като икономика. Докато нямаме общ устройствен план, се строи на парче. Това дразни всички, дразни и мен самия, защото има поляни, земеделски земи, около които пък през годините някой някак е успял да урегулира своя терен и сега там не е забранено да се строи. Строи се и това дразни. Общ устройствен план нарушава градоустройството, но, както казах, пречи на икономическото развитие. Защото не може туризма да е единствения поминък на целия този район. Ние сме, казвам район, защото нашата община е с близо 70 км брегова ивица. Навътре в Странджа влизаме на минимум 30-40 км. Огромен район, който се нуждае не просто от туризъм 2-3 месеца, нуждае се и от друг тип поминък извън сезона. И когато няма общ устройствен план, това ни затруднява включително да изградим индустриална зона. Затруднява ни в ежедневни въпроси, къде да има нова пречиствателна станция, ако се налага преместване на гробище. Просто затруднява се цялостното развитие на района. Това мисля, че е най-големият проблем на Царево. Не е бедствието, не е туристическия сезон. Всеки се бори за по-дълъг сезон. Тук за щастие сезон е оптимален. Тази година, въпреки бедствието, имахме един много успешен туристически сезон. За щастие успяваме да имаме туристи извън сезона. Много хора имат собственост тук, в Лозенец, в Царево. С туризма няма абсолютно никакъв проблем, но искаме да надградим, искаме да има поминък извън сезона. Трябва да започнем от там, че по силата на един специален закон за устройство на Черноморското крайбрежие, нашия общ устройствен план се пише от Министерството на регионалното развитие. Така да се каже, застоя не е плод на наши действия или бездействия. Това, което се прави от 2014 година, откакто се пише и на практика е спряно действието на стария план, една непрекъсната комуникация с държавните институции. Имало е възложен проект. Миналата година Министерството прекрати договора. Това, което правим в момента, миналата седмица бях на посещение в Министерството на регионалното развитие
Има вече сключен договор. Този път нашия общ устройствен план ще се пише от, така да се каже, държавно дружество, Националния център по териториално устройство, който е под ръководството на Министерството. Те гарантират, че ще се опитаме да намерим баланс между човека и природата, така да се каже, и този път така в един по-ускорен порядък да се случи общия устройствен план. Защото въобще проблема не само с общия устройствен план, с всички защитени зони, с липсата на нормален път до Царево. Виждате пътя Бургас-Царево е в лошо състояние. Той застрашава туризма въобще по цялото Южно Черноморие. Това трябва да е една държавна политика. Държавата трябва да се заяви и да каже как вижда развитието на целия регион, не само на община Царево. Тук е община Приморско, община Созопол, Малко Търново, Средец, цяла Черноморска Странджа. Защото в момента сякаш се работи на парче. Ние тук си решаваме проблема с нашия общ устройствен план, други кметове се борят за пътя. Трябва да има ясна държавна визия за района, наистина да се постигне баланс. В предишен мандат е имало идея за филиал на Пирогов, така наречения Малък Пирогов. Разминаване във времето на строителство заради жалби, заради проверки от прокуратурата. Този проект е замразен и в момента не се осъществява, просто защото ако към онази дата е бил необходим ресурс от 8 милиона лева, в момента е необходимо около 14 милиона лева. Общината не разполага с такива средства, няма и финансов инструмент. Когато се е водил разговор за филиал за Пирогов, е имало договорен почти безлихвен кредит на стойност 8 милиона, с който да се построи и от наема, който плаща Пирогов, този кредит да се изплаща. Ако ме питате дали този проект е бил добър или лош, по-скоро считам, че е добър, защото ако общината взима кредит, аз подкрепям това да е точно за такива цели за здравеопазването. Само, че ние, нали, като политици сме призвани да работим с възможното. Затова, след като видяхме, че този проект отива към по-скоро големите мечти за следващ инвеститор, за следващо финансиране, в момента сме преминали към план Б, който също ще осигури добро здравеопазване за региона. В момента, в началото на града, в една сграда, която е била предназначена за автогара във времето, се извършва основен ремонт и ние създаваме общински медицински център, в който първо да преместим общо практикуващите лекари, лаборатория, рентген, управителя на медицинския център е хирург, има заявено желание от кардиолог, от невролог, от ендокринолог да открият кабинети тук. Така че общината в момента с един ресурс от около 2 милиона лева, който е напълно посилен, в рамките на следващия мандат, може би около една година ще ни е необходимо да го доизградим, така че да можем да си покрием всички спешни нужди. През годините тук се наложи мнението, че изграждаме ледена парзалка и така бяхме взети на подбив и подигравки. Истината е, че имаме проект за многофункционална спортна зала, в която да има игрище за волейбол, баскетбол, абсолютно спортове като дигане на тежести, бокс и така нататък, с възможност да се разполага ледена парзалка, ако има заявено участие. Водени са такива разговори с федерации от Русия. Към този момент личното ми мнение заради ситуацията с влошените международни отношения не трябва да се разчита и да се развива тази част от идеята с ледената парзалка. Но и тя не е основна. Имаме уверението, че в следващия държавен бюджет този проект ще бъде финансиран. 2 проекта на Царево бяха одобрени, този за спортната зала и още един за водопровод в село Варвара. Така че амбицията ни е да достроим спортната зала, около стадион да създадем един цялостен комплекс. Там имаме договор с Футболния съюз през март месец 2024 година да започнат обновяване на футболния терен. Пак в сферата на големите мечти, но нашите деца го заслужават. Когато аз съм бил дете или тинейджър, не е имало плувен басейн. Всички ние бяхме пряко свързани с морето, обаче много свързани. Сега, може би, заради дигиталната среда, заради социалните мрежи, заради телефонните устройствата, децата са малко по-откъснати от това, което е до тях от морето и се нуждаем от плувен басейн. Според мен плувният басейн има място в проекта за спортна зала. В момента допроектираме, за да
изпълним тази голяма мечта. Но ако трябва да съм реалист и да ги степенувам, първо ще завършим спортната зала и след това ще можем да мислим за басейн. Нямаме защитено пристанище. Включително бурята от преди 2 седмици ни нанесе още щети. Едната алея цялата е в камъни, а пък самото пристанище пропадна. Наистина беше изключителна буря преди 2 седмици. Вълнението беше такова, не е имало 2012 година. Но нашето пристанище е с такъв изглед, че не е защитено. И при северен вятър, североизток, северозапад, на рибарите им се налага да си вадят лодките или да ги преместват в по-защитената част, защото влизат директно вълни. Там има един много амбициозен проект за изграждане на ново пристанище. За съжаление, в момента държавата няма такива финансови инструменти. Нито по плана за възстановяване и устойчивост, нито по програми за рибарство и аквакултури. Работим в посока основен ремонт на двете пристанища, така че да бъдат една идея по-защитени и да бъдат и по-модерни, да имат техническа инфраструктура, ток, вода, възможности за вадене на лодките. Така че това, което е в границите на реалното, ще го постигнем. Много е интересно, но хората, като стане април-май и в запитванията си за резервации, питат: тази година ще има ли концерт на Веселин Маринов? Това е много интересен феномен. Аз искам да променя читалищната дейност от това да се изчерпва с 3 фолклорни състава в нещо доста по-модерно и сериозно и културната програма да стане изцяло фестивална. Събития, които не са в рамките на деня, просто като концерт на изпълнител, да имаме една седмица джаз фестивал, една седмица фестивал на алтернативна музика, една седмица фестивал свързан с модерните тенденции, като Здравей и здраве, например. Малко по-различен тип преживяване. Миналата седмица пък дойдоха едни хора за този прословутия град Коста дел Кроко, призрачния град, с някаква гениална идея на поляните да има фестивал музикален и да има 3D мапинг. Светлинно шоу, да. Тук там е много особено, защото той си има собственик, нали? Ние не можем много да се месим. Ние това, което правим, е да убедим собственика да разреши да се случи това нещо. Въобще има много такива идеи. Аз съм върл противник на фойерверките и смятам да заменим абсолютно всички фойерверки с светлинно шоу и 3D мапинг. По коледните фестивали винаги се е гърмяло фойерверки, сега ще прожектираме мапинг шоу върху сградата на общината. Няма дистанция, няма промяна в поведението от това, че аз съм станал кмет, например. Аз съм Марин от Царево и така си остава, нали? В приемния ден, действително, хората идват с очакване, че нещата ще се случат. Дори нещото е било забавено, те знаят, че ще стане. Днес дойде една жена, абсолютно сериозна и адекватна. Достави ми една папка, която аз имам уникалното задължение да представя в НАСА, минимум, за един проблем, който се наблюдава над Царево и над Странджа. Отворено е озоновото поле. И разработката се казва космическа защита над Царево и региона е там някъде. Така че днес имах и такъв човек. Имаше така железни доводи. Представи сериозен колектив от автори, хора от Академията на науките. И в такива моменти човек трябва да се усмихне, да запази самообладание, да продължи. Защото безспорен факт. Така. Абсурдните неща за мен са хора, които искат пари за нещо, което не им се дължи. Това е най-абсурдното. Иначе хорските проблеми, ако ти си се хванал на тази работа, не би следвало да се впечатляваш. За мен е важно, ако днес някой поиска 3 плочки на тротуара, да му се сложат. Ако поиска детска ясла за детето му, да му се даде. Ако е главен инженер или архитект, да му се намери работа. Това са супер важни казуси. Те големите проекти си вървят, нали? Спортни зали, пътища, селата, водопроводи, но другото е основна посока.